ЦСКА гостува в Пилзен срещу местният Виктория в четвъртък вечер, 20 часа българско време, плей-оф за Лигата на конференциите. Изчаках ден, тъй като в понеделник излязаха първите коефициенти, но ми липсваше този, който смятах да ви предложа. Той излезе във вторник във всички букмейкърски къщи. Гол-гол! Си речи двата отбора да отбележат гол. Коефициентът е 1,83. На база на най-вече доста резултатните матчове, които изиграха Виктория срещу ТНС, размяната на много голове, учудващо все още слабата и пропукала се защита срещу непретенциозните уелсци. От друга страна пък ЦСКА доказа, че може в двата матча с Осиек и в единственият си двубой до този момент за първенство също да бележи гол. Аз съм сигурен, че ЦСКА ще вкара гол четвъртък вечер в Чехия. От друга страна някой ви казал даде, но пък ЦСКА не вкара два гола в двата матча за срещу Лиепая, както и в бола за Суперкупата не вкара гол. Това някакси за мен е един вече малко по-отминал етап от началото на този сезон в ЦСКА. Сега феновете се надяват, аз искрено се надявам и също така смятам, че ЦСКА има малко по-различен облик вече под далеч по-дългото няколко седмично ръководство в лицето на Стойчо Младенов. Така че гол-гол Виктория Пилзен ЦСКА 1,83, сравнително приемлив коефициент. Пробвайте!